Малко повече от месец, след като почти цялото ръководство на БСП Видин напусна партията, група съветници от левицата сформираха своя формация в местния парламент, която нарекаха Справедливо за Видин. Каква ще е ролята на новата група? Въпрос към председателя ти Димитър Велков. Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Каква ще е ролята на Справедливо за Видин в Общинския съвет? Опозиция или ще подкрепяте управляващите? Първо една малка корекция. Не е месец и половина, вече е близо 4 месеца. Откакто напуснахме партията на Корнелия Нинова. Защото БСП вече не е Българска социалистическа партия, а е партията на Корнелия Нинова. И Корнелия Нинова се отцепи заедно с една малка част от присъдружните елементи от истинските социалисти в партията. И то не е само във Видин, виждаме го и в цялата държава. То е видно и от резултатите, всъщност, които получи партията на предходните избори. Ние вече се борим усърдно за 6-то място. Изпревариха ни партии, които аз лично не съм си представил някога, че могат да победат Българска социалистическа партия в формата и в мащаба, в който беше преди време. Но след няколко години управление на Нинова, виждаме, че вече това се случи. Партията загуби своята политическа идентичност, лашна се в една друга посока, която е доста тоталитарна. Посоката на едноличните решения. Забравя се колективното начало вътре в партията. И за това се създаде Справедливо за Видин. А как се стигна до това положение? Стигна се с така доста трудно се стигна до това решение, с доста размисли. Това не беше лесно решение, защото ние сме социалисти. Аз лично съм потомствен социалист. Не съм от вчера, от оня ден и така нататък. Моят дядо е бил съратник на Боян Чонос. Тоест, ние имаме партийна история, която е доста по-дълга от историята на от малкото хора Корнелия Нинова. Аз, като съм бил в младежката организация, имам усещането, че Корнелия Нинова е била при Иван Костов. Аз тогава съм бил в младежката организация на БСП. Иначе Справедливо за Видин, сдружението Справедливо за Видин, което ние съставихме, то ще бъде автентично, ляво, истинско сдружение. Имаме 6 общински съветника, които са членове на сдружението и ще продължим да защитаваме интересите на левите хора, които са ни избрали за общински съветници в Общински съвет Видин. А това става с неподкрепяне на увеличаването на данъци, неподкрепяне на увеличаване на цената на водата, борба срещу този тежък корупционен модел, който в момента управлява Община Видин. Корупционен казваме, и не само аз го казвам, казват го редица хора и в социалните мрежи, и по изград Видин се говори, а вече из България се говори, че управлението на община Видин е такова. Ще продължим да се борим за това във Видин да има местна видинска болница, която да лекува видинчани и не само видинчани, защото не и представители на други и граждани на други области, защото това е една много хубава сграда, която трябва да бъде напълнена с живот. Вие знаете, че ние се бориме вече няколко години. Да. Управлението на ГЕРБ и СДС и ДПС и Пламен Трифонов от партия Атака и други такива присъдружни елементи да помогнат за Видинската болница с 200-300 хиляди лева, което е една не особено голяма сума предвид бюджета от близо 62 милиона лева на община Видин. Даже на миналото заседание на Общински съвет аз предложих отново, даже попитах и кмета, ще бъдат ли предвидени средства
в новия бюджет, при положение, че увеличават данъците на видинчани неколкократно за видинската болница. Хубаво, увеличаваш данъците, увеличаваш такси, увеличаваш всичко. Въведехме платена синя зона, само неща, които са в ущърп на гражданина, на видинчанина. А видинската болница не обръщаме внимание. И отговора, който той даде, на мен ми стана ясно, че просто нищо няма да се направи по този въпрос. И отново болницата ще бъде в тежко състояние, защото тя е изправена пред едни изключително неприятни обстоятелства в момента. Обстановката е тежка, осветлението, само сметката за осветление, аз имах и въпрос преди няколко месеца, са се завишили доста над това, което е било миналата година. Болницата се отоплява на природна газ. Знаете каква е ситуацията в момент с конфликта в Украйна. Цената на природния газ е няколко пъти по-висока, отколкото е била преди една година или преди две години. И всички тези повишени разходи, ние не си даваме сметка, че в един момент могат да доведат до една много тежка картинка във видинската болница. Може да се го каже така, че ние няма да може да се лекуваме в тази болница, което ще бъде голям проблем за видинчани. Защото рано или късно всеки, или той лично, или близките му попадат в това заведение здраво. Да, и доста случаи има, където знаем хората в Лом или Монтана и знаем какво е отношението там, но това е дълга тема, която е добре да се говори за нея и непрекъснато да се повтаря, но това ми отговаря на въпроса, нали, опозиция или ще подкрепяте управляващите по никакъв начин, мисля, че няма да ги... Не, няма как да подкрепим ГЕРБ и СДС, защото ние ги виждаме те как управляват общината. Аз не го разбирам по този начин. Моите разбиране не са да увеличаваш данъците в една тежка икономическа криза, в ситуация с повишена инфлация над 20%, в ситуация, която не знам как да се израза, ти трябва да търсиш как да улекотиш на видинчани на ежедневието, а не да се чудиш каква кожа да му свалиш от гърба, колко кожи да му удереш. Защото не е това начин, особено в такава тежка ситуация. И се вижда, че това не е начина, защото излезе една статистика на Националния статистически институт, много тежка статистика. За 10 години Видин е загубил близо една четвърт от населението си. И трябва да се мислят политики, които да задържат това население във Видин. Трябва да се работи в тази сфера, трябва да се търсят инвестиции, инвеститори, а не да се чудиш цял ден каква таксичка да вземеш от видинчанина. Напълно грешно е това нещо. Виждаме го и с синята зона, която така усърдно прокламираха и рекламираха, че щяла да бъде супер, да се оправи движението. Еми, малките улички в около центъра, те са трагични в момента. Спира се масово пред домовете на хората, това поражда напрежение, няма никакъв ред. Всичко е един голям хаос. Още по-голям хаос стана, отколкото преди. Това е моето виждане. Да, центъра си изпразни от коли, от тези коли заминаха по малките улички и в другите квартали. Просто това се случи. Така като ви слушам, напълно оправдава името, което сте избрали, справедливост за Видин. Точно това искат и хората да чуят, между другото. Но да се върнем, има ли шанс да постигнете съгласие с националното ръководство на БСП или окончателно се стига до раздяла с тях? С Корнелия Нинова, партията на Корнелия Нинова, ние няма защо и да търсим разбирателство. Вече. Ние през годините няколко пъти писахме писма. Излизахме с позиции. Канихме я. Тя нито един път не дойде във Видин да се срещне с Видинската общинска организация на Българска социалистическа партия. Нито един път. Имаше някакви срещи, идваше при някакви хора, срещаха се, виждаха се и какво е това. Но с ръководството никога. Даже Радослав Гайдарски, който като професор, като лекар, чест и адмирации, но като политик, смея да твърда, че нивото му не е това, което трябва да бъде. В едно от интервюта си откровенно заяви,
че е било едва ли не момент, само въпрос на време ние да бъдем изключени от Българска социалистическа партия. Той сам го заяви. И това е доста авторитарно. Разбира се, какви отношения ние да търсим с хората, които искат да ни изключат, хората, които нито един път не подкрепиха, нито едно от нашите събития, които правихме като членове на Българска социалистическа партия, нито подкрепиха протеста за Видинската болница, нито подкрепиха инициативите против увеличаване на водата, против увеличаване на данъци, против синя зона, против каквото се сетите, което направиха ГЕРБ и СДС. Даже имаше и моменти, в които Филип Попов и Радослав Гайдарски работеха срещу интересите на видини и видинчани. Знаете, че Видинската болница беше доста близо до един момент да стане филиал на Врачанската или Монтанската. Ние организирахме протест тогава, даже няколко протеста пред Видинската болница. На областен съвет на БСП взехме решение Цветан Топчиев да внесе подписка. Много подписи бяха, над 2000 подписи се бяха събрали тогава, по спомен, да не ви лъжа, в Министерството на здравеопазването при министър Ананиев, за да обърнат внимание на това дружество, да го стабилизират и видим да има болница. Вместо това, тези двамата господа отидоха при министъра, така разбирам аз, и са заявили, че няма никакъв проблем във Видинската болница, че ние тук имаме едва ли на някакви лични интереси от това нещо, да не ни обръщат внимание. Това е депутат, член на изпълнително бюро от Българска социалистическа партия. Това е лъжата в БСП. Ние точно от това избягахме. От лъжата, от дволичието, от тези отношения, които не са приятни на никой. Да, и особено пък и за симпатизантите на, и на БСП, и сега вече на Справедливо за Видин. Сигналите, които са получавали, водят и до следващия ми въпрос. Изненадан ли сте от резултатите на БСП на местно и национално ниво на тези избори? Защото това, което казвате... Вижте сега, дайте да не обсъждаме БСП вече. За мен това е и Корнелия Нинова, това е една затворена страница. Социалистите не са затворена страница. Хората, с които ние сме работили, не са затворена страница. Но Корнелия Нинова и партията, ръководството около нея, което тя си създаде, този едноличен модел, това за нас е затворена страница. Така че аз мога да коментирам освен резултатите на БСП и резултатите на другите политически партии, защото смея да твърда, че имам някакъв опит в тази сфера. И нека да е на един по-нататъчен етап. Но тук мога да отворя само една скоба. За пръв път от 1944 година, 1944 година, Българска социалистическа партия няма народен представител избран от Видин. Факт. За пръв път е това нещо. Изключително голям отлив имаш на гласове за около 5 години. Нещо, което лично за мен буди... Какво да ви кажа? Недоумение не е, защото ги видях по какъв начин си направиха и структурираха кампанията, но това, нека да не отваряме тази тема. Но това мога да коментирам. За пръв път Българска социалистическа партия няма депутат от Видин. Грешките за това нещо не са мои. Грешките на това нещо за тези резултати са си на Корнелия Нинова, на Филип Попов, на там всички около тях, които са един кръг будни и вещи партийци, които разбират всички процеси в партията. Имало е сигнали, че това не е подходящия кандидат години назад, и чрез снемане на политическо доверие от него, и чрез искане за оставката на Корнелия Нинова от областен съвет. Това не беше чуто. Те прецениха, че Митко Белята и Леля му не са важни, както се изрази Корнелия Нинова, и резултата е на лице. Да, но пък никой не може да заличи историята и това, което вашето семейство е минало през годините, така че както казвате, станалото станало, продължава се напред. Вие сте млад човек,
буден, разпознаваем в региона. Ще се превърне ли Справедливост за Видин в политическа партия? Защо не? Задават се местни избори до година. Защо не? Постоянно се срещаме с хора, постоянно този въпрос ни го задават хора, не само от Видин, от цяла България. Да, ние ще се явим на местните избори. И ще участваме. Значи имаме новина днес. Справедливост за Видин. Разбира се. Се кандидатира. Доста са далеч изборите, но към момента имаме такова намерение. А хората знаят, които ме познават, че аз си държа на думата. Да, това е най-важното, защото вие сте в региона, винаги сте си живял в Видин, така че ще е интересно как хората ще отговорят на тази новина. Не живея в София и да идвам тук за петък и за съботата, примерно, да се видя с близки познати и така нататък, гаджета и това. Но аз съм си във Видин, тук си живея, кореняк видинчани съм си, хората ме познават, по улицата като мина, поздравяват ме, говориме си, мъча се да помогна нещо заедно с нашия екип, който имаме, от тези 6 общински съветници, и не само, на Видин. Защото те се казва, ние сме си тук, ако ние не си помогнем, няма кой да ни помогне. Този модел, който го виждаме да управлява общината от години, десния модел, ГЕРБ и СДС, не е правилен модел и то се вижда. Виждаме града в какво състояние в момента. Едни приказки, едни обещания, едни чудеса накрая, като излезеш на улицата, нищо. Да, някой казва, че града бил по-чист. Наистина, центъра, не мога да твърда обратното, в някои моменти е по-чист. Но центъра не е община Видин. Има села. На каква цена? Има села, точно така, и на каква цена. В селата възрастни хора ми се оплакват постоянно, че трябва да носят по 200, 300, 400 метра, да си носят букулка, да си го изхвърлят в кофта, което извинявайте много, не мога да ги караш тия хора, които си плащат данъците, плащат си всичко, пенсионери да вършат тази работа. Отделно на каква цена? Над 7 милиона и 400 ли беше по спомен, нещо такова е сметката. Преди 2-3 години беше 4 милиона и нещо. Сега набъбна това нещо многократно. Населението ти се свива, намалява, ти увеличаваш всичко нагоре. Данъци, такси, сметосъбит, всичко отива нагоре. Значи ти трябва да мислиш други начини за развитие на общината. Не по този начин. Имаше приказки по време, аз изпомня кампанията, докато вървеше един от участниците в кампанията, имаше обещания за вакуумни фабрики, за пазар международен, за какво ли не, инвеститори, Мерцедес и БМВ-та, и какво се случи през тези 3 години във Видин. Нито един голям инфраструктурен проект не бе завършен. Не беше отпочнат, дето се казва. Виждаме какво се случва с санирането на сградата на общината, с синагогата, как върви мудно, трудно, бавно. Ако щете и с програмата за климатиците и печките. А това са се неща, които вълнуват видинчани. Ще се виждаме, пак ще говорим по тия теми. Да, разбира се. Така че да очакваме още по-силна конструктивна опозиция в Общинския съвет от Справедливо за Видин. Разбира се. Разбира се, че може да го очаквате. Защото ние вече нямаме зад гърба си тежест. Меко казвам. И истината е на наша страна. А тя винаги си пробива път. Тя е като водата. Бавно, но сигурно. Така. Остават няколко заседания до края на годината. Произведе ли Общинския съвет полезни решения за хората? И каква е вашата равносметка? Полезно беше това, че ние бяхме единни около привличането на средства, в желанието си да привлечем средства по европроекти, европрограми. В това цели Общински съвет беше единен. Това е позитивното. Социални проекти, за училища, за топъл обяд, за такива неща. Ние няма как да сме против това нещо. Това са неща, които са много позитивни за града. И социални теми, които... Разбира се, и за тези големи проекти, също в една част от тях, които по-разумните, сме били винаги за.
но сега ние няма как да подкрепим увеличаване на такси, данъци, вода и така нататък. Това просто е безумие. Не може да се случва това нещо сега. Иначе друго продуктивно аз не се сещам. Може би най-продуктивното беше, че продадоха сигурно около 40 имота тази година. Сигурно. Не съм седнал да ги смятам, но бройката може би е там някъде. Ето оправданието, че общините се издържат по този начин. От декапитализиране. Да продаваме, за да няма нищо останало след нас. Деца казва и камък върху камък да не остане. Моето разбиране не е такова. И мисля, че повечето хора разсъждават по този начин. Така е. Благодаря ви за този разговор, господин Велков. Темите продължават и след рекламите. И аз ви благодаря.